До мен е Филип Вълчев, един от организаторите на събитието. Здравейте! Всъщност, освен че днес ще презентирате и какво предстои през 2022 година, вие празнувате и 10 години от основаването на това събитие. Бихте ли ни разказали как се разви то за 10 години, защото към днешна дата е повече от мащаб? Първо благодаря за комплимента. Здравейте на всички ваши зрители. Как се разви за последните 10 минути в 10 години? В интерес на истината ми е трудно да отговоря, тъй като аз се включих в края на втората година. Така че аз съм част от екипа на Premium Rally от 2015. Бих казал, че се разви доста добре. Въпреки че беше плавно, бих казал доста стабилно развитие. Правим все повече и повече събития, които са международно участие. Почти нито едно от нашите събития не е само на територията на България. Както споменахте, тази година отиваме в Турция, ще караме на писта на Формула 1 на Истанбул парк. Предполагам, че повечето фенове на Формула 1 много добре знаят за какво става въпрос. Така че се вълнуваме, за първи път ще караме на писта на Формула 1, но със сигурност няма да е за последно. Определено това е първата такава и от тук нататък предполагам ще обявим всички европейски писти на Формула 1. Споменахте Турция, ще ни разкриете ли малко повече за маршрутите, които очакват любителите тази година и за програмата, която предстои? С удоволствие, както споменахме няколко пъти, основното ни събитие юни месец ще се проведе на територията на България и на Турция. Септември месец ще направим едно, бих казал кратко, но доста залежно събитие тук в България, в което ще вземем участие автомобили от Gumball 3000. Малко по-късно в септември месец ще направим роутрип на остров Родос, където ще бъдем заедно с нашите гръцки партньори от Speed Sector и с тях също ще направим и нашето традиционно събитие на Pista Series, което ще бъде през октомври месец. Като цяло от тук нататък ни предстоят минимум 4 събития. И на последно място няма как да не ви попитам за вас лично. Вие любител ли сте на високите скорости и всъщност кое беше нещото, което ви мотивира да сте част от това събитие? Аз определено съм голям любител, почитател на високите скорости и на бързите автомобили. Това, което ме мотивира, беше желанието ми да занимавам с организиране на събития. Любовта към автомобилите е била безусловно, откако се помня, така че просто беше перфектно съчетание. Благодаря ви много за това интервю. Желая ви още 10 години минимум. Благодаря. До мен са останалата част от организаторите на Premium Rally събитието. Всъщност красивата и женската част. До мен са Екатерина и Диана. Здравейте, 10 години Premium Rally. Няма как да не ви попитам всъщност каква беше мотивацията в две дами да участват с високи скорости в тази активност. Бензина в кръвта със сигурност. Обичаме автомобилите, страстта ни, пътуванията включително. Така че това е нещо, което ни обедини целия екип, както и хората, които виждате тук тази вечер. Вие сте от самото начало на формирането на събитието. Как се разви то през тези 10 години? Спомняте ли си първата година и сега 10-та година с това грандиозно събитие? Можете ли да направите съпоставка чисто като интерес, чисто като нови активности, които се формират спрямо него? Със сигурност има голяма разлика. Първо започнахме да организираме повече събития през цялата година. Отборите са доста повече. Стартирахме с 25 автомобила. Сега спокойно мога да кажа, че събираме между 50, 60 до 70 автомобила на събитие. Има хора, които ни подкрепиха от първата година и все още с нас, което нас изключително много ни радва. И като цяло атмосферата сме я запазили, просто сме станали още по-голямо автомобилно семейство. И сме много щастливи от това. Тук е момента, може би, да благодарим на всички присъстващи, защото наистина голяма част от тях са ни подкрепили преди 10 години и продължават да го правят. Наистина благодарим. Много ви благодаря и аз за това интервю и не на последно място искам да ви попитам. Казахте 10 години ви подкрепят, а как можете да... Какво послание ще отправите към тези, които тепърва ще станат част от това голямо прекрасно семейство? Ами, да дойдат да видят какво е. Гарантираме много забавление, да избягат от ежедневието и наистина много положителни емоции. Да изпитат емоцията, която ще ги накара да дойдат пак. Пожелаваме ви още 10 по 10 години. Благодаря ви за това интервю. We'll be right back.